Здравейте! Като хора, ние имаме много нужди. Повечето от тях обаче са неосъзнати нужди. Казвам се Георги Детелинов и моята задача е да установя какви са вашите нужди от инвестиционни и застрахователни продукти и да ви свърша работа, като ви дам най-доброто решение на пазара. Имам за цел да изградя дългосрочни взаимоотношения с клиентите си, млад съм и заедно с екипа ми ще ви обслужваме по-дълго време от всеки друг. Избирайки да ми се доверите, в мое лице печелите дълги години качествено обслужване.